аз съм представител от екипа на BG Mechanic и нашата мисия всъщност е да решим един много наболял проблем, а именно свързан с автомобилите втора употреба. По-точно с спестяването на пари, време и в повечето случаи даже нерви. А именно нашият механик в джоба ти е вие. Знаете ли, че всъщност до 40% от автомобилите, които се закупуват втора употреба, с върнати километражи, с скрити проблеми и по-лошо крадени. Тук всъщност се включва и нашата помощничка, а именно Вия, като примерно тя може да ви помогне с закупуването на автомобил, ако вие нямате опит в тази област. Да речем, че имате 10 000 евро, не знаете какво да направите с тях, задавате параметрите си на нашият AI и той ви определя най-добрият вариант. Като всъщност тя е налична 24/7, има възможност да прави вин проверки с обяснение на рисковете, като също има достъп до база с дефекти по модели и оценка на цената. Естествено може да прави. Съответно, начинът по който тя работи, тя се свързва с база данни, като тази база данни постоянно се апдейтва от информацията, която получава от нейните юзери. Защо сега? Защо през 2026? През 2024 AI няма възможността да отваря реално обяви и да чете реално ревюта в форуми на различни хора. Съответно, пазарът на употребяваните коли расте при криза, в която се намираме почти постоянно вече, за жалост. И съответно хората търсят алтернатива на новите автомобили. Потребителите вече очакват AI помощ при важни решения. Пазарният ни потенциал. Всъщност знаете, че до 200 000 сделки се правят на коли втора употреба годишно. Ние ще се целим по-скоро към 60 000 дигитално активни купувачи или това са 30% от пазара. Нашата цел е всъщност за първата година да засегнем 1% от тези 60 000, като този 1% са всъщност 600 потребителя. Потенциалът ни в Аз последно си играх с ChatGPT и той ми даде достатъчно много информация да дава как ще провериш автомобила. Ти казваш, че хората се страхуват да не бъдат измамени, да не скупят счупен, краден и така нататък. Как ще разбереш ти дали автомобил дали е краден с твоя асистент? Ами всъщност тук се включва проверката чрез BIM. А именно идеята е да се интегрира всъщност в самия AI и той да може да се свърза с тази база данни и съответно на база на това да дава информацията, която е нужна на съответния потребител. Къде е тази база данни? Тя се използва за обществено ползване. Ами, в интерес на истината има за определени държави в Европа свободна база данни, но за друга няма. Съответно, една част са набавили от тази база данни, а друга от друга. Ама, ако продаваш по този начин, ти не можеш да валидираш изцяло всички възможни опции. Тоест, този автомобил може да е дошъл от друга държава, ти да нямаш базата данни, така. Добре. Другото нещо, ти беше написал, че на subscription на месечна база 15 евро. Аз като купя кола, защо да продължа да плащам колегата откъде? Идеята всъщност е при извършване на тази покупка, човекът, ако наистина не разбира нищо, да се регистрира и автомобила в нашата платформа и оттам вече да получава персонализирани препоръки за точно неговия автомобил, с точно неговия двигател, какви са консумативите за реално сменянето на тях. Съответно, ако иска да си калкулира какъв му е... Добре, виж, идеята, пазарът е достатъчно голям. Има проблем с втората употреба на автомобили.
Разбира се, че ще продължи да бъде този пазар, той е много голям. Обаче някакси не изглежда достатъчно добре помислено самото решение. Просто трябва може да изчистиш как да...